Много се радвам, че мога да ви посрещна първа. Да ви кажа добре дошли и да ви поведа с една хубава песен през портите на приказките и песните. Моята прабаба казваше: всеки гост е добре дошъл, защото от него може да се научи я някоя приказка, я някоя песен. Да започваме! Казвахме за това или за онова, ама никой не каза за това къде е рая и какъв е. А? Моята прабаба ми е казвала, от нейната прабаба знае, че раят е една много красива градина, където има всякакви дървета, всякакви растения. Чудно място. Абе, макар да нямаме ние учени баби и прабаби, па и ние знаем, че рая е една хубава градина с много цветя, има много изворчета и много чешми. И нема студ, вечна пролет. Не е като тук да дзинзиркаме. Тете, в рая се чуват само хубави песни, дето ангелите ги пеят. Като отида в рая, ще ги науча тия песни и ще мога да си пея на воля колкото си искам. Тя ли ще пее в рая, ма? Вай, ма ти ще изгониш ангелите, ма! Той да не ти е земята! Боже, на какво сме принудени, бе, да слушаме някакви глухи певици и да ти направо да си откъснеш ушите, ме, като запееш. Ме, те твоите уши не са за ангелите и за рая, за той. А нали знаете, че горе в рая грее голямо, ама много голямо слънце? То за той в рая е така светло и толкова топло. Аз знам, че раят е на първата дипла на небето. След раят са светците, архангелите, серафимите и най-отгоре е Господ. Бри, ти много знаеш за рая. Епа как? Ще излезе, че май по-от мене знаеш за рая. Епа как? Няма само тя да говори, с едно чете по книга. Е, ние не имаме баби и прабаби учени, ама и ние има да каме по някоя учена дума, мак. Добре, като се перчиш толкова, хайде кажи, кои отиват в рая? Кои?
Какои? Тие, дето немат грехове. Добрите. Е, такива като мене. Хубавите хора отиват в рая. О, ние са Жеко, само сме за рая и двамата. Какво се смееш, ма? Не ме разсмивай. Не те разсмивам. Ние сме си уред и сме си за раят. Аз съм за рая. Аз там трябва да отида. Що? Мищото слушам всичко, дет свекърва ми нареди. И малко се съмнявам, че и двете ще идете в рая. Що? Та барабар са Жеко и са свекърват. И ми не сте много за рая. Що па да не отидем? Що да не отидем? Бе, я пътая. Щото не изглеждате много праведни. Па ти ли изглеждаш праведна? Мама, и ти не си за рая. О, Боже. Аз може да не съм за рая, обаче пак знам много за рая. Много неща знам за рая. Знам, че в рая всички праведни горе са като сенки и всички са облечени в бело. Еми на мен белото ми отива. Еми, значи мястото ми е в рая. Да, бе, да. Отива ти на тебе, то на хубав човек всичко отива. Ама да ти кажа, в рая не се женат хората. Ами да. Тъй ли? Тъй не си там, за там. Не съм за там. Май не съм за там. Не си, не. Аз веднъж като отида с Жеко в раят и ще му направя една чудна трапеза. И така кренеко е поточи, ще му сложа сред цветята. От всичко какво обича да яде и да пине. Както си го... Ама в рая не се яде, ни се пие. Какви ги говориш? Това да не ти е селския събор. Да седнете на полянка с Жеко да едете и да пиете. Е, щом не се яде и не се пие, то Жеко не може да иде в рая. Боже, какво ще прави този човек без мене? Боже, кой ще му сложи трапезата? Кой ще му я дигне? Кой ще му подаде винце, ракийка, биричка?
Раят е добре, ама който попадне в пъкъла, не знам как ще се оправя. Там си е вечна мъка. Там отиват душите на грешните хора. Ние не сме от тях, ма сестрици, ние кош дирим в пъкъла, нали? Аз не знам дали някой от нас няма да падне в пъкъла, защото лошотията ви е в повече. И я па как ма гледа? Ага, няма такова нещо. А, в пъкъла се изплащат греховете. Mm-hmm. Вие, сестрици, имате ли грехове? Не. Нямаме. Не. Нали знаете, че пъклото е в долната земя? И там гори вечен огън, който се подклажда от черен катран и е много страшно. Аз знам, че най-отдолу на пъклото е Тартура на дяволите и държи в ръцете си синджирите, за които са завързани всички грешни души. Лоша работа. Нали? И няма ли освобождаване от този пъкъл? Е. Е, има. Има веднъж в годината. От Велики четвъртък до Света Тройца. Света Богородичка се е помолила на Господа да освободи поне за тия няколко дена грешните души. И после пак ги завързват в синджирите и пак в казаните. Ти май за да знаеш повече, отколкото за рая. Моята свекърва ми е казвала, че в пъкъла грешниците кипят според греховете си. Едни кипят до коленете, други до гушата, а трети хич не се вижда, защото са залети целите. Твоята свекърва да не е била вече в пъклото, ма. Ма тя си е само за там. Каква е греховна, Боже! Аз знам, че в пъкъла горят грешниците, ама много се мъчат за вода. Зато и когато се ходи на гробищата, трябва да се поливат гробовете. Колкото може по-често, повече да се поливат с вода. Аз пак знам, че в пъкъла кучето носи на стопанина си вода и така гаси огъня, дето е казана му. А пък котката носи дърва и прави така за да стане огъня още по-голем. От нещо куче по-верно няма. Дори от мъжа ми е по-верно. Ето, от мъжа ти не е трудно да си по-верен. Като го знам как оди и селото и как метка бе отът и на момите, Боже. Ма няма такива работа. Няма такива работа. Момите сами го харесват, защото е от хубав по-хубав. Божичко, то кокошките бегат, като го видят ма от тази голема хубавиня. Ми то ти ще бегаш, кокошка, такава. Спират да носят, ма, а нашата крава, като го виде, само коза и млякото изпря. Сестрици, знаете ли, че в пъкъла се мъчат и немиросаните, и всички магиосници, вещици, бродници, всички, дето са имали работа с дявола на земята. А знаете ли за онази история, която една попадия искала да види къде е попа? И? Не я знаем. Разкажи я, бе. Добре, ще ви я разкажа. Тази попадия дълго молила Света Богородица да види де е попа. И? И накрая Света Богородица праща съня й и тя вижда мъжа си къде? В пъкъла! О, не думай! Иви, какво правиш тука, бе, попе? Тука ли си? А мъжа й отговорил. А, тука е и владиката. И добре, че съм стъпил на раменете му да ме видиш, иначе ич нямаше да ме видиш. О, какви работи стават
Не можем да разгадаем всички тайни на света, ама трябва да опитаме. Абе, трябва да опитаме, ние опитваме. С думи можем да разгадаем и рая, и пъкала. Ама в живота не става така, друго става. Добре си ни дошла. Толкова се радваме да бъдеш при нас на гости и искаме да ни разкажеш твоята история, а ние обещаваме да слушаме внимателно. И искаме да разберем за твоето детство повече. Как започна да се занимаваш с музика в твоя роден край, в Добруджа? Разкажи ни детството. Искам да благодаря. Добре съм ви заварила. Изключително ми е приятно да съм при вас. Детството го свързвам като едно всяко дете с много разностранни интереси, но най-хубавото е, че надделя това, което е в сърцето и в душата ми – българският фолклор. Още от малка се занимавам с народна музика, като изпълнявам народни песни и започнах да свиря и на гадулка още във втори клас. Към детска музикална школа, разбира се, както беше тогава и което го искаше всяко едно дете. Това беше мечта, сбъдната за радост. По-нататък продължих към детското студио към ансамбъл Добруджа в град Добрич, също с гадулка и народно пеене, т.е. пеенето и музиката винаги са ме съпътствали паралелно, инструменталната и вокалната музика. След това вече възпитаник на средното музикално училище Филип Кутев в град Котел и по-късно професионално се доразвих в Академия за музикално-танцово изобразително изкуство в град Пловдив. Кажи за твоите първи награди. Кажи за Орфеевите празници и за Копривщица. Ех, колко беше хубаво това време, да. Първото ми участие извън на регионалните събори и надпявания, които се правиха по това време в Дебрене, така първото извън регионално беше именно на Орфеевите празници в град Смолен. Това го пазя като много мил и скъп детски спомен. Получаването на наградата, самото участие там беше наистина невероятно усещане. Всъщност от това класиране за тези празници тръгна и моят така път, дори професионален по-нататък към фолклора.
Кажи за Копривщица. Аз за Копривщица, да, бях лауреат от Петия национален събор, който се проведи през 86-та далечната година. И си спомням, тогава се върнах с златен медал. Това беше изключително преживяване. Така направиха ми записи за радиото, за Българско национално радио, съответно и за Българска национална телевизия. И тъй като аз от малка свиря на гадулка и си съпровождам като пея, така всички ме възприемаха като нещо необикновено, наистина необичайно за тогава, защото и той днес малко хора и въобще малко момичета се занимават с пеене и свирене едновременно. Разкажи ни повече за учителите, за музикалното училище в Котел. Трудно ли попадна там? Имаше ли труден изпит? Разбира се, с голямо удоволствие си спомням за всички мои учители, за хората, които са ми дали от своята любов към фолклора и са ме възпитали аз също да го обичам толкова много. Първо започвам с тези, които са от детската музикална школа, Атанас Панайотов от град Добрич и Петко Радев, светла му памет, с гадулката. След това продължих в музикалното училище. Там преподавател ми беше Мариана Пенева по гадулка и Пенка Дунчева по народно пеене. И всъщност там се изградих така като музикант, като много, много неща. Като вкус. Да, като естетически вкус към пеене, към свирене, към различните стилове в фолклора. И вече в академията в Пловдив, да. Там мога да спомена професор доктор Тодор Киров по гадулка, професор Анка Кушлева, професор доктор Светла Станилова и всички наши изтъкнати музиканти и певци, от които съм натрупала така своя опит, от които съм се учила, разбира се. А ти спомена академията, а сега продължаваш там да се занимаваш с научна работа? Да, в академията съм доцент по народно пеене. Страхотно! Преподавател си. Да, преподавател и същевременно от скоро съм и директор на департамента за езикова и специализирана подготовка към музикалната академия. Добре, сега ще кажеш и за ансамбъл Траки. Не може да подминеме това нещо. Разбира се, да. Част от моята автобиография е несъмнено и така присъствието ми в този творчески колектив, който наистина е оставил отпечатък в мен и емоционален, и творчески. Това е един изключителен състав. Мисля, че на всеки от нас, който след музикалното училище продължи да се обучава в Висшия институт, задължително, ако е Пловдив, мечтата му е да бъде в ансамбъл Тракия. И за мен това е голяма гордост и чест, че съм била част от този състав. Много ти благодарим за гостуването. Беше ни изключително приятно отново да дойдеш, да ни посетиш и да изпееш още песни и да ни разказваш за твоите успехи. Много ви благодаря. Дай Боже, до нови срещи. До нови срещи.